Знаеш ли какво ти е на носа? На носа ми няма нищо. Изплаши ме. Не бе разбра. Идва празника 8 март. Точно. Как можах да забравя? Няма да ходим на училище, докато не вземем решение за подаръците. Хайде. Ние като истински джентълмени трябва да поздравим момичетата и Екатерина Сергеевна. Но какво можем да им подарим? Нямаме пари и няма как да поискаме от нашите, защото те вече са платили предварително за обучението. Чакай да помисля. Сетих се. Не. Ура! Знам! И така, какво измисли? Ще отидем в магазина за сервизи и ще ги помолим да ни дадат безплатно счупени или чаши. А когато ги подарим, ще ги изпуснем и всички ще си помислят, че е случайно. Готино. Тогава се приготви за часа, а аз отивам до магазина. Хей, защо ти отиваш? Аз предложих идеята. Понеже аз съм харизматичен и красноречив, ще очаровам всички. Хайде, само побързай. Иначе ще закъснеем. Да, хайде. Ето виж колко ми дадоха. И това е за моята страхотна усмивка. Готино. Всички ще са доволни. Нека разделим всичко на 3 части. Добре. Какво? Само аз ли мисля така или не стигат за 3 подаръка? Да. Имах страхотна идея, а ти развали всичко. Ще оправя всичко. Сега ще измисля нещо. Измислих. Ще стане супер. Добре, но ще пропуснем часа по математика. Не се притеснявай, помислих за всичко. Хайде, кажи ми! Ще изпратим бележки от нашите родители по куриера, в които ще пишем, че няма да можем да дойдем. Днес имаме самостоятелна работа. Не искам да я пиша по-късно. Ще се погрижим самостоятелната работа да е свършена. Празникът на жената е скоро. Чудя се дали учениците ще ми подарят нещо. Мисля, че да. Ти си толкова добър учител. Може би съм твърде строга. По-добре измисли нещо за подаръци за момичетата. Те също имат празник. И какво мога да направя за тях? Така или иначе няма начин да отменя самостоятелната работа днес. Не знам. Предлагам да организираме парти и момчетата ще ми помогнат. Ще си помисля. Добре, чао. Отивам на часове. Не разбирам, къде са Ромео и Кузя? Да, закъсняват. Странно е. Какво може да се е случило? Вероятно са решили да пропуснат самостоятелната работа. Както винаги. Толкова е готино да пишеш самостоятелна работа. Ти обичаш да учиш. Момчетата не дойдоха да ни честитят 8 март. Да, решили са да ни игнорират. А кога ще поздравим Екатерина Сергеевна? Какво ще й подарим? Нека й подарим наша снимка. Мислиш ли, че този подарък ще я зарадва? Мисля, че най-добрият подарък е книга. Тя има толкова много книги. Предпочитам да е танц. Танц? Добре, съгласна съм. Ще включим и нашите момчета, защото и те трябва да я поздравят. Добро утро, момичета! Къде са Кузя и Ромео? Не знаем. Дори не са ни звъняли. Как така? Според програмата, днес имаме самостоятелна работа. Добре, нека започнем без момчетата. Самостоятелна работа. Сигурно са нашите закъснели. Отивам да отворя. Някакъв плик. Странно, какво може да е? Добре, нека видим. Това са бележки от родителите на Ромео и Кузя. Пишат, че децата им няма да са в час по уважителна причина, но със сигурност ще си напишат самостоятелните работи на време. Странни бележки. А почерците на родителите са същите като на децата. Сигурно е съвпадение. И така, момичета, пишем самостоятелна работа. Разбира се, основателна причина. Знам им причината, просто не искат да ни поздравят. Важното е, че самостоятелната работа ще бъде завършена в срок. Съобщение дойде. Момичета, не ни предавайте. Не дойдохме, защото подготвяхме подаръците, за които мечтахте. Но можете да ни помогнете с самостоятелна работа. Да направите снимка на темата и да я изпратите на телефона. Ура! Ще получим подаръци, но трябва да изпратим заданието за самостоятелна работа на Ромео и Кузя. И как ще го направим? Гледай, след това прави като мен. Топло е. Екатерина Сергеевна, толкова се разгорещих от самостоятелната работа. Може ли да изляза да пия вода? Разбира се, да, върви, пи.
Оливка, вече изпратих една част, а сега давай ти изпрати останалото. Лъжата не е добра. Хайде, можеш да нарушиш правилното си поведение в името на подаръците. О, Екатерина Сергеевна, и на мен ми е горещо. Мога ли да пия вода? Какво ви става днес? Да не е тропическа жега? Не, прохладно е. Вероятно това се дължи на интензивното писане на часа. Добре, иди. Това е всичко. Готово. Получи ли се? Да, но толкова се притеснявам, че излъгах, че не мога да пиша тази работа. Добре, момичета, предайте тетрадките. Сега много бързо ще ги проверя. Дано сме написали всичко правилно. Дано подаръците да си заслужават. Кой може да е? Днес е ден на изненади. О, изненада! Може би някой е подготвил изненада? Може да проверим какво сме написали. Не трябва така. Лъжата не е добра. Хей, момичета, помогнете ми. Да. Еха, това нашите подаръци ли са? Каква огромна кутия! Вероятно това е всичко, за което ти и аз сме мечтали. Да, момичета, да отидем да видим какво има вътре. Весели празници! Честит 8 март! Решихме, че най-добрият подарък сме ние, вашите приятели и вашите ученици. А ето и нашите самостоятелни работи. А къде са нашите мечти? Мислехме, че днес всичките ни мечти ще се сбъднат. Повдигнахме ви настроението. И това е изненада. Трябваше да им помагаме в самостоятелната работа. Поехме такъв риск. Да, мисля, че разбрах как момчетата са написали самостоятелната работа. Но тъй като днес е предпразничен ден и момчетата решиха да ни поздравят по толкова оригинален начин, няма да проверявам работата ви и ще ви пиша отлични оценки на всички. А сега, нека да организираме училищно парти. Всички в час! Юху! Парти! И така, скъпа Катя, Фиона и Олив, донесох подаръците, за които мечтаехте. Комплект изчезващи химикалки за момичета. О, сега не трябва да се страхувам, че съм направила нещо грешно в тетрадката си. Аз и без химикалка мога. Олив, тази химикалка ще ти бъде полезна, особено за тези, които искат да преписват. Ромео и Кузя. И най-накрая, казах ви, че купонът трябва да е вълнуващ. Ами ако нямаше светлинни ефекти? Да. Освен това, вече имаме звукови и визуални ефекти. Добре, нека се забавляваме. Колко прекрасно се получи всичко! Ако имам нужда от подарък, ще дойда при теб за идея. Само да знаеш, че ако решиш да подариш кола, няма да ходя да търся счупана. Изглеждаше приятен празник. А за самостоятелните работи получихме шестици. Руслан имаше добра идея да направи парти. Екатерина Сергеевна, можете ли да ни дадете почивен ден утре? Какъв почивен ден? Утре ще пишем самостоятелна работа. Хайде, танцувайте сега. Ура! Самостоятелна работа! Какво правиш? По-добре танцувай и мълчи. Да, хайде да танцуваме. Без самостоятелна работа. Това е по-добре.